Според психологията, колкото по-малко знае един човек по дадена тема, толкова по-уверен е той в своите познания. Това се нарича ефектът на Дънинг-Крюгер. Този когнитивен парадокс обяснява защо некомпетентните хора често заемат лидерски позиции или спорят най-шумно. Те просто нямат необходимите знания, за да осъзнаят колко всъщност не разбират. От друга страна, истинските експерти често страдат от несигурност, защото съзнават колко необятна е материята и колко много още не знаят. Така светът се оказва пълен с уверени глупаци и колебливи гении. Този ефект е защитен механизъм на егото, който ни пречи да видим собствените си дефекти и ни кара да се надценяваме във всяка ситуация. Най-голямата ирония е, че колкото по-невеж е някой, толкова по-неспособен е той да разпознае този ефект в себе си, точно защото